Те не знам този парламент колко ще продължи, но всичкото че ще зависи от поведението на момчето. Той ще бъде деструктивен, като му се отнемат правомощите, неформален е, защото толкова са правомощи така, но казвам, нали, фигуративно. Ако преговарящите страни, и ние ще имаме сигурно, трябва да имаме страна за участие в преговорния процес на парламентарно мнище на ПОДИТ и на партийно мнище. Ако успеем да постигнем споразумение, тя с Горполи ще бъде коалиция недопускана специално. Дай Боже да има и коалиционна формула. На този етап парламентарните групи не общуват помежду си, но доколкото разбрах има и търсене така с различни парламентарни групи от нас. Така че много е важно да бъдем много внимателни и да се гледим обща стратегия за действие и там, където ни фирма, и за противодействие. Но мисля, че парламентарни групи има достатъчен потенциал, за да покани себе си. Само трябва да бъде добре планирано, с голяма свобода на всеки да се изявява, креативно. Естествено в рамките на тези правила, които ще ги създадете, примерно за, как се казва, вътрешно-парламентарна. Аз съм казвам координация, някой му казва дисциплина. Не знам това, че имаме, което ви кажа. Но аз специално много така ви моля да се проявите. Значи да забравим тези практики, когато да излезе един човек по телевизията, трябва да мине през разрешилен режим и така нататък. Трябва всеки да има пълна свобода и смели в реална форма. Свободата на словото, на изразяването и от гледна точно защитна партийната платформа, парламентарната платформа, линията са основни, така те са вече, те комуникират основните ни ценности, които ние споделяме. Без свобода на словото не може да има либерална парламентарна група. И камо ли да има и ценности и така. Тя да има съгласуване. Всеки е наясно, особено преводната част са опитни. Дай Боже да има по-дълъг живот този парламент. Но по обстоятелства и фактор, независимо от нас, трудно може да определим колко ще съществува. Страната има нужда от кабинет, това е априори. Има нужда. Според мен, трябва да се направи всичко възможно да се върнат правомощен на президента със съставена служебна кабинет. Това е възов момент. Трябва да се направи всичко, за да се ускори процеса на преговори. Вече има подписка от колкото знаков. И ТМА и ПСП имат подписка. Трябва да се погледаме, да видим, но тези неща трябва да се ускорят. Има неща, които трябва да се ускорят. Има неща, които трябва да се забавят, но тези са от този калибър. Ускорено трябва да се реши. За голямо съжаление, поправките на Конституцията се оказаха в ущърб на много реалност в страната, а за аз да не го. Ето, създаде се условия за създаване на, как да кажа, лични кабинети, правителство, което е недопустимо за една демократична система. Да не говорим за разделение на вас, това е контекст. Така че ви пожелавам всеки да даде максимум съвет. Без цензуриране. Всеки да намери боеца, демократичния боец за себе си демократ. И за такива правила и закони, които действително да помогнат на страната да преодолее тази ситуация, която тя се намира в момента. Ситуацията
е кризисна в всички случаи, по всички критерии. Политически, административни, което рефлектира върху економиката и всички възможни политики. Най-вече правораздавателната власт. Полицията, съдебната система, най-вече прокуратурата и някакви други. Това хората, така, колегите, които имат така склонност към правото, към правните норми, да направят една вътрешна група и за координация, и за съгласуване, защото всеки тук има различен опит за адекватно действие, защото тази борба ще бъде предимна и както политика, така е с правни форми. Правни. С правни решения. Естествено, ще аз атакува сега, примерно, избора главен прокурор. Трябва да намерим правни форми. Не е само полиски аргумент. Не е полиски твърдение, но правни форми. А имат. Трябва да бъдем в комуникация с другите парламентарни групи, добронамерено. Естествено, с изключение на момчето, така да се каже. Ние сега сме минаме така много особена ситуация. Тя е кризисна, казах. И комплексна кризисна, така и политическа, и административна, и борба между властите. И отделни фактори, които искат да обсебят държава. Така ситуация се намерим, казвам най-сепло. Къде с политически инструменти, с правни аргументи, общо действие, взаимодействие, координация, мисля, че може да пусне много. Имало време, когато ДПС сме имали и 18 депутати, но сме се справили.